Здравейте, приятели! В колата съм с една млада госпожица и двамата с нея имаме намерението да ви покажем участието си в юнският LZDHX UKW Contest на 2022 година. Тръгваме от къщи с пълен с оборудване багажник. Ще излезем на няколко километра от Пловдив в посока към Родопите, където е пълно с прекрасни закътани и слънчеви полянки. Места повече подходящи за пикници с ядене и пиене, но ние ще се опитаме да направим пикник с антени и радиостанции. Конфигурацията ще е максимално опростена и ще работим само на обхват 144 МГц Single Sideband. Оборудването, което ще ползваме, е следното. Трансивър IEZU FT817ND, нещо средно между портативна и мобилна радиостанция. Към него съм добавил външен гласов компресор за по-добра чуваемост от кореспондентите ни. Радиостанцията ще се захранва от стандартна оловна батерия 12 В 7 Ач. Антената е 4-елементна Yagi за обхват 2 метра, която съм правил по схема на Delta Kilo 7 Zulu Bravo. Антената ще бъде монтирана на 3-метров триножник за студийно осветление, което се оказа доста сполучливо решение за подобни бързи активности. Статива е много лек, сгънат заема сравнително малко пространство. И днес за пръв път ще добавя и 80-ватово стъпало LA-145, произведено от RM Italia. Леко предизвикателство в портативната ми конфигурация е захранването на стъпалото, понеже при номинално натоварване консумираният ток е около 8 ампера. Вероятно ще го ползвам само ако мога да работя в близост до колата, ползвайки захранване от акумулатора. Дневник на връзките най-лесно се води на компютър, но не искам да усложнявам екипировката. Направил съм си формуляр, който разпечатвам и после попълвам на ръка. След контеста ще го препиша и форматирам на компютъра. Не очаквам да направим стотици връзки и ще стане бързо. Движим се вече в планината по пътя след село Марково, Пловдивско. Пътят е стръмен, с много завои и разбира се в окаяно състояние. Стигнахме до търсената отбивка. Захождаме внимателно, няма проблеми, Пловдив пътищата са същите. Ще се изкача тук колкото е възможно, не изглежда по-зле от пътя ми до работа. Дърветата са сравнително несериозни и хубава сянка няма. Добре, че денят не е особено горещ, а и потухва ветрец. Е, пристигнахме да слизаме. Ето така ще участваме в UKW контеста. Разположени сме. Ето. Такава област. Това е района между Марково и Гълъбово до Пловдив. Ето ви малкият оператор. Това ни е 4-елементното Yagi. А за работа ще ползваме FT817ND, усилвател за 2 метра, стъпало, часовник от стар телефон и табличка за радиодневник. Имаме си компресор за по-добро аудио. За захранване на усилвателя ползваме назаем ток от колата. Ето тук излизат два дебели кабела. Тук ги свързваме с букса за запалка. А самото радио ще го захранваме от тази батерийка там долу. И така. Включваме. Да видим какво има в ефир. Настройваме обхвата.
сме си включили усилвателя. Изглежда твърде тихо. Защо листовете не се разхвърчаха? Да ги затиснем и така. Много да не се потъниш кабелите. Внимателно кръчетата. Янки, Оскар, ме, Браво Хотел, Индия, дуби копи ми. Добре, изчезна. Мога ли кажеш ли цяло това? Елзът 1, еко, танго, еко. Елзът 1, еко, танго, еко, нали така? Точно така, точно така. Първа връзка за теб 59001. 59001 от KN22 Italy Alpha. KN22 India Alpha. Благодаря за тебе 59018. 59018 от KN12 Sierra Golf. KN12 Sierra Golf. KN12 Sierra Golf, нали така? Да, KN12 Sierra Golf. Тук е малко над Боровец. Супер, аз съм на Пловдив. Добре, мерси за връзката, чао, успех. Кой беше този? Кой беше този? Кажи, има жлуго едно сиера, имаме ли го? Имаме го, имаме го. Сиера от вчера, нали говорих преди малко с тебе. Не, не, това е твой кореспондент. Ето, ами, аз за това е като танго еко, ама не знам, това е първа връзка, не се усети. Не виж, ако е тука. Тука съм, чувам, чувам. Ева, взете едно еко, танго еко и каза. Да, да. Един Сиера. Здрасти, приемам на 5-9. Оценка 5-9-0-0-2. 5-9-0-0-2 за теб от KN22 Italy Alpha. KN22 Italy Alpha. Как разбра? Разбрано, 5-9-0-20. 0-75 А инициал LZ1 Сиера ли беше? Как беше инициала? Разбрано, разбрано. 75-та връзка от 12 Лима Уиски. Слушай, това е 22 Интери Алфа. Благодаря, успех, концеса малко късно, но не е зле. Времето е хубаво, слънчево, леко ветровито. Еми да, аз излязах с детето тук да покажа как стават нещата. Кратък пикник и връзки. Чао, успех! Благодаря, всичко добро, желая успех, бъди здрав. Окей, чао на зоната. RZ1, Виктор, Виктор, Делта. Лима Зулу 1, Виктор, Виктор, Делта. Контест. Направихме две връзки. Лима Зулу 1, Виктор, Виктор, Делта. Беше близо до Борвец, другата е до Драгоман. Колкото разбрах. Кога да изключвам записа? Сега си търсим друг кореспондент. Зулу 2 танги, я да го видим. Зулу 2 танги. Той е много далече, слабо се чува. LZ1 еко, танго еко, LZ1 еко, танго еко. LZ1 еко, танго еко, Лима Зулу 1 еко, танго еко. Лима Зулу 1 Еко Танго Еко. LZ1 Еко Танго Еко. LZ1 Еко Танго Еко. Намери ме, насока Пловдив. LZ1 Еко Танго Еко. LZ1 Еко Танго Еко. Kilo November 1, 3, Radio Delta, Kilo November 13.
1-12 връзка от 13 радио Делфа, нали така? Радио Делта, нали така? А да, 1-1-2 Кило Новембър, 1-3 радио Делта. Окей, благодаря за теб. 59003. 59003, трета връзка. Тук що излизаме. От КН22 Italy Alpha. КН22 Italy Alpha. Roger 003, КН22 Italy Alpha. Имате ли някакви други бандове нагоре? Не, не. Само на 2 метра играем. Радио пикник правим. Мерси за връзката и успех. Благодаря, благодаря. Други има ли или само покрай тебе от Пловдивско? Ами, аз се включих преди 10 минути и още така скролирам из банда. Не съм тук, наблизо никой не чува. Боровец беше най-сигурно. Добре, добре. Благодаря. 7-3. Чао, успех. Три връзки. Снимам отпред. Има зоното танго, има зоното торчио. Заобиколи ги отзад. Заобиколи ги отзад. А този човек ни чу с обратната страна на антената си. Значи излъчваме много добре. Сега, понеже не чувам никой. Ще се спра и ще повика малко си клюна. CQ Contest, this is Lima Zulu 1 Echo Tango Echo, Lima Zulu 1 Echo Tango Echo Contest. CQ Contest, this is Lima Zulu 1 Echo Tango Echo Contest. А, Жоро, здрасти, драго ми е да те чуя. Къщи ли си? Къде си? Вкъщи. Аз излязох тук с малката. Сме малко над Марково, на една глуха полянка и правим си пикник. Радвам се много почуя. Елзате на Еко Танго Еко, за 59026 връзка. КН22 Итали Делта. КН22 Иван Димитър. Благодаря за теб. 59004 от КН22 Italy Alpha. КН22 Italy Alpha. Всичко благодаря. Радвам се да чуя пак. Ще се надяваме да се видим. Стечова попита за телефонния номер. Ако искаш да ти го дам, ако не си го записал, казва се, че го няма с това. Или ако искаш да не е в офицер, да няма проблем. Да, аз с нощи бяхме на детски рожден ден при Стефан. Записал го после, след контеста ще ти звънна, колкото да го запишеш. Окей, Тошко, добре, благодаря ти. 7-3, 7-3, чао. Чао, всичко хубаво, мерси за връзката пак, чао. CQ Contest, this is Lima Zulu 1 Echo Tango Echo. Lima Zulu 1 Echo Tango Echo Contest. Кога да изключвам записа? Едно еко танго еко, LZ5 Eco Oscar. LZ5 Eco Oscar, привет! За тебе 59005. 59005. Пета връзка от KN22 Italy Alpha. KN22 Italy Alpha, как ти е? Разбрано. Това е 9-та връзка от КН21 Итали Папа. Колко връзки сега направих? Инициал е LZ5 Italy Lima. Записвам 9-та връзка от същия локатор, нали така?
Роджер, Роджер, да. Тичам, тук по левата връзка, чиста връзка, че е така. 59006 от КН22 Индия Алфа. Роджер, благодаря, всичко хубаво, чирам. Всичко хубаво, чао. Колко връзки направихме? Направихме 6 връзки. Продължаваме. Много връзки този път направихме. CQ Contest, CQ Contest, CQ Contest. This is Lima Zulu 1 Echo Tango Echo. Lima Zulu 1 Echo Tango Echo Contest. Alpha, did you go, Juliet? Елзът 1, Голф Джулиет, привет за тебе, 59007, 59007 от Kilo November 22, Индия Алфа, КН22, Индия Алфа, как разбра? Раздавам спитата девятка за тебе, 009 от КН22, Индия Алфа. Да, локатора пак. Не разбрах. Локатора пак, локатора пак. Спитата твоя, КН22, Индия Алфа. А, ние сме съседи някъде тук. Аз съм горе на колено време, предполагам се това към Иглика. Ми няколко километра над Иглика. Тук е една поляна под връх Калоян. А, на коя поляна съм включил на колено време? Е, браво, аз понеже ползвам ток от колата и нямаше как с раницата, та така съм отдолу. Да, благодаря за връзката, 7-3. Чао, успех! Кога свършваме? 9 United, LZ1, Echo Tango Echo. LZ1, Echo Tango Echo. И тук младия видеооператор се предаде. Направихме кратка почивка, събрахме оборудването и потеглихме към къщи. Всичко хубаво от нас и до следващия контест. 7-3. Thank you.